Нашият екип посети това пиринско село 3 дни преди Великден. Не знам дали заради празничното настроение на Светлата седмица, но хората на село Кремен ни посрещнаха особено радушно. Впоследствие разбрахме и причината. Тук много отдавна телевизионна камера не беше идвала и кременци искаха да покажат на зрителите в региона, че това старо кумитско селище не само, че още го има, но и здраво е прегърнало и планината, и времето, в което живеем. Камбаната на черквата Свети Никола радостно отекна не само по околните ридови дълчинки, но и в душите на хората от селото, които бяха насядали по пейките на селския мегдал. За тези, които не знаят, ще кажем само, че това живописно селце е скътано по последните източни склонове на Пирин, преди да се снишат към водите на река Мест. Една чудна смесица от току-що започнали да зеленеят гори и ливади. Снежните върхове на Пирин създаваха внушителен декор на далечния хоризонт. Земята и природата се събуждах от зимната летаргия, а заедно с тях и надеждите на хората. По стара християнска традиция на Велики четвъртък хората изкарваха по прозорци чердаци червени и пъстро шарени килими, китеници и ресначи. Изненадата стана пълна, когато част от местната женска фолклорна група ни посрещнаха с песен на площада. Истина ли е, че телевизионен екип за първи път идва тук? Да, доколко си спомням, до сега телевизионен екип не е идвал да заснеме това чудно красиво село Кремен. Нещо за неговото минало, за неговата история? Село Кремен се намира на 1050-1100 метра над морско ниво. Селото в момента живеят към 250 души.
А към 1930 година селото е наброявало някъде към 1200-1300 души. Но в течение, когато става кооперирането на селото, това 58 година става до кооперирането, почва масово да се изселват народу, цели семейства, понеже страхува за изхранването на техните семейства. И отиват чак в самата Добруджа, Шуменско село Дибеч, в Пазарджик село Мокрищиме, цели квартали, по Банско, по Добринище, по Гоце Далчев. Въобще имиграцията продължава в цялата страна. Кременлии са много гостоприемни, трудолюбиви хора. Други качества какви имат? Ами, гостоприемството е една от основните критерии на населението. Тук външен човек не може да спи на пътя на улица, въпреки че не имаме хотел, но ще бъде нахранен, ще бъде прият. Ами, другите качества за това. Кременица милее за самото село. Той е човек, как да го нарека, родолюбец, който обича селото. Той дори да живее на космоса, на Луната да живее, той мислено си е в Кремен, в селото. Събота и неделя хората, които живеят извън селото, връщат ли се, идват ли? Ами, селото е страшно много оживено в събота и неделя. Ученици, хора, които... Абе, всяка събота и неделя е пълно от хора, които са се изселили от тук и те са изселили не завинаги. Ето с тези придобивки, които се очаква да бъдат сега занапред, хората, много хора може би ще се върнат и в селото. Какъв е бил основният поминък на населението? Основният поминък на населението е животновътство, тютюнопроизводство. В миналото тук е имало към 30 000 животни, крави, овце, коне. Усилната полска работа още е далече и за населението на село Кремен, което в голямата си част са пенсионери, темите на разговор и грижа бяха идващия Великденски празник и радостта от очакването на деца и внуци, които по традиция ги посещават по големите църковни празници. Те на руяци долитат от близки и далечни краища, където животът ги беше отпратил в търсене на работа и условия за живот и учение на децата. Тук в село Кремен повече от десетилетие вече училище няма, но затова пък за духовния хоризонт се грижи селското читалище, което напук на криза и финансови проблеми оцелява. И не само оцелява, но и развива завидна дейност в областта на художествената самодейност и опазването на културните и духовни традиции. Дейността на читалището се състои именно в най-вече в певческа работа. Младежите дойдат през летния период учениците тук, за да претиме в перспектива ние да развиваме някакви танцово изкуство, ще направим към читалището, но на първо време е певческата група. Певческата група, която съществува от много години. Да говорим за историята на певческата група. Видяхме я, чухме я, наистина са много добри. Ама в миналото имаше танцов състав голям. Имаше театрална трупа, много хубави сценки, изнасяха хората. Без каквито и да е предварителни уговорки за това какво трябва да покажем от селото, домакините настоятелно искаха да ни покажат местен годежарски обичай. Техният завиден ентусиазъм просто ни задължаваше да го заснемем. Нищо, че кандидатите за младоженци бяха в предпенсионерски години. Важна беше емоцията и огъня в душите на тези мили и сърдечни хора. Ама да ви кажем, от сме дошли. Не кажете, да кажете. Да ви кажем, от сме дошли. Имам син. Хубав маш, расланин маш. Не? Расланин маш, хубав Ергенин е. Ергенин. Дождала е до тук в вашето село. На работа с някоя догарче. На селото тук, на юрт. На вашия център, тук юрт, юрто, има лоро. Има. И е ресала една мома. Питаме, изпитаме, че е вашата мома. Нашата мома, я тук. Много. И сме дошли да питаме дали че ни дадете. Еми. Момата за женене ли ви? За женене вече. За женене е. Готова. На печелена, чаи си има, всичко. Ми дай кажа момчето, вие не го водите. Момчето, че простите, момчето го няма тук. Момчето е измичар. Ние си имаме всичко в нашата каща. Имате ли? Имаме един белюковци. От тях много работна. Имаме един белюковци. Имаме една парче мазари. Вие много имате, ме. Орат ми волво име. Па тя работи много. Много работи. Па едно поле, една лива име.
Само за жатва. Да вишкаш, не жатва. Има много жатва. Ама не сме питали, затова мамата искам от е работна. Ти искаш ли? Искам го. Ти виждала ли си маме нашата? Тука на Великен го виждах на ортога, играш на ерот. Ересува ли? Ересуваме, ересуваме. А па на главница искаме да едеме голем дар. Ми добре, дейте и. За да не може някой друг ергенин да я вземе. Ми убаво, да, чува. Да не я в тасовата на друг. Мишане ке, чува. Да не я в тасовата на друг. Да не е жива и здрава. Дей Бож. Да ни се плоде децата. Да ни държи, да ни поддържа рода, мъжки деца да имаме. Да ни ребърт имот. Що ми имате имот? Чи дариме голем дар тук за чудо и прик цял село да гледа. Ако сребър ендли, ен сребро. Тя нашата сестра иска това мума. Ти са млади, млади. Цял не ми ръка на месец, цял не ми ръка да знаеш, да си богословена чубо в ергенчица. Не, дайте да ни им ще носи. Дано, дано, дано да е убав. Я тук и свекоро караме. Ние искаме работна мума. Щом вие толкова хвалите, тя си е тъкмо за нас. Дано, дано. А сега... Айде да накуси най-брат тя. Тя ли иска да накуси? Айде, тя може да се срамува, не се срамува. Айде, Маре. Стоя! Въпреки годините си, участничките в женската фолклорна група умора нямаха. Държаха да чуем и песента за село Кремен, текстът на която беше написан от дългогодишния директор на Кременското училище, сега пенсионер, Славчо Пръчков. Тази песен за кратко се беше превърнала в фолклорен химн на селото и задължително се изпълнява при всички празненства и по всякакви поводи. Господин Пръчков, разбрах, че вие сте автор на текстовете на тези хубави кременски песни. Как се роди идеята? Тобичка, броди край. Реших направи текста заедно с Димитър Янев, от който обработката и музикалното оформление правихме тази хубава песен. Последната съм. Вие така с удоволствие ли изпълнявате тези хубави песни? Да, разбира се, с удоволствие. Много ни е с удоволствие. Да. Драго ви е, че е пет. Да, много. Това звучи като химн, тая песен за село. Така, на Кремен. И много ни е приятно, кога почнем да пееме. Тя си за Кремен, за селото ни. Също и Пръчков тук хубава идея постави. Така че... С тази песен искаме да поздравиме всички кременци, които са извън селото, които са по всички краища на България, които са избегали от нашето село, защото детството ми е тук е минувало, обаче корена си остава тук. Вашата фолклорна група сигурно изнася така редовно и програми по различни поводи на празниците? Изнасяме. Сега за 24-25 май ни казаха трябва да отидем между Три планини в Банско.
редовно участваме. През август имаме, също участваме в Рожен, националния художествен творчески събор. Участваме и там, заедно с Банския ансамбъл Образувано, участваме и там. И имаме участие тук в Пирин Песме, редовно участници. Тук между съборите, на места, на района, тук където участваме. Да. И приятно ли ви така, когато вечер се събере да си попеете? Много, много ни е приятно. Много ни е приятно. Да пеем, да се повеселим така. Живота е малко тежък, но песента отпуска душата. Песента отпуска. Разтоварва. Вдъхновението за написването на тази хубава кременска песен се корени в славните героични страници от историята на селото. От Кремен има няколко опълченци взели участие в Руско-турската война. По време на Кресненско-разложкото въстание, войводата Георги Кременлията е организирал чета, готова да участва във въстанието, минала по-късно на подчинение на прочутия войвода Илю Марков. По време на Линденското въстание, кременци взимат дейно участие в боевете с редовна турска армия в района на Харами Бунар и Лаговете. Няколко дни след това за наказание редовна турска войска и основно Бажибузък от околните помашки села опожаряват селото и зверски убиват кмета Илия Филиповски, който още с двама души се опитал да бъде парламентьор и да слони турците да не съсипват селото. Ден преди това цялото кременско население се укрива в пещери и гъстите гори на Пирин планина. В землището на село Кремен в посока Пирин планина има чудесни условия за развитие на туристическа инфраструктура. Това е една от големите надежди на кременци селото отново да се съживи. Условията са много подходящи за практикуване на летен планински туризъм, а близостта до пистата от хижа Безбог до хижа Гоце Делчев и до модерния ски комплекс Банско дава сериозни преимущества на идеята.
Всеки може да се чувства комфортно, когато на 30 км се намира до общинския център Банско. А много добре знаем с каква величина е курортният център Банско. И по този начин, преди да се получи кризата, много хора идваха да купуват къщи, за да оседат тук, да почиват на по-спокойно место. В момента имаме 4 къщи, купени от англичани. Едната е реставрирана и семейството идва 2 пъти в годината да почива в селото, а другите къщи още не са добре реставрирани за да почиват хората. Който идва в Кремен, един път, щом идва, веднага мисли му се резервира да посети селото и втори път, понеже в село Кремен живее един гостоприемен народ и който бих дошъл, винаги се заражда идеята отново да посети село Кремен. В района на Кременското землище има чудно красиви райони от алпийската част на Северен Пирин. Харами Бунар, Кременските езера, най-голямото и красиво езеро в Пирин, Папаз Гьол. Една от най-красивите пирински легенди е свързана с това езеро. Било отдавна, много отдавна. В селата под пиринските върхове имало много и все хубави моми. Но най-лична била поповата щерка Калина. Пасяла си тя стадото по зелените поляни над село Кремен, пасяла го и си пеела. Песните огласяли околните хълмове и поляни. Славата за нейния глас и нейната хубост обикаляла селата наоколо. Разбрал за нея и турския първенец Мурад Бей. Много искал да я вземе в харема си, но Калина твърдо отказвала и сараи, и богатства, и накити. Имала си тя любим, овчаря Илия от съседното село Обидим. Вбесил се Мурад Бей от нейния отказ, изпратил пазванти да му я докарат в чифлика. Насила взел хубостта и честа й и след няколко дни я пуснал. От гняв и срам хубавата Калина забягнала по най-високите пирински върхове. Качила се на най-високия и се хвърлила в пропаста. Нещастният баща, попът, дълго я търсил по поляни и сипей, и когато други пастири му казали какво е станало с Калина, от болка и отчаяние той се хвърлил в голямото езеро под Дженгал. На повърхността изплувала само калимявката му. От тогава местните хора нарекли езерото Попово, а островчето в него – Калимявката. Срещата с хората на село Кремен още веднъж показа колко здрав е родовия корен и колко яка е връзката с тази планинска земя. От уморените лица на останалите тук да живеят кременци лъха неподправена духовна чистота. Силата им сигурно идва с повеите от високите върхове на Пирин и от примерите на националното оцеляване в трудни и тежки за народа ни времена. И въпреки всичко, те имат сърце и душа за празнично хоро, като послание, че когато е нужно, са твърди като кремък и меки като слънчева ласка в края на зимата.